Здравейте, вие сте с 17-ти епизод на Аматьор, където ще си говорим за кайт. Отидахме на остров Лимнос, защото по това време на годината това е единственото място, където може да разчитаме на постоянен вятър, а вашия аматьор този път е Димитър Панайотов. Здравейте, в началото не изкарахме най-добрия късмет с времето, но все пак успяхме да вземем някои много интересни вълнуващи уроци от нашия инструктор Бужи от Фламинго кайт. Островът е популярен с това, че има много инструктори и много голямо кайт общество, най-вече от българи, така че прекрасно място да се научите. В епизода ще разберете какво е кайт, какви са разликите с хавайския сърф, с уиндсърфа, кои са особеностите на карането, защо е подходящ за деца и ще чуете наистина вълнуващи записи от това как ние се учим да караме. Намираме се в източната страна на острова, който е прекрасен, не е много голям, не е много малък, много тих. С мен е Божана Чалъкова. Ние сме седнали на плаж Алики и ще си говорим за кайт. Здравей! Представи се на нашите слушатели. Привет! Казвам се Божана Чалъкова. Всички ми викат Божи. В момента сме на Фламинго кайт, на Алики. Кайта го практикувам. Мисля, че 2009-та дойдохме за първи път на острова и после имам едни 8 сезона на съседния плаж, наречен Керос. Работих там години наред за Сироко и се преместихме последните 5 сезона. Сме тук на Алики, на Фламинго кайт. Направихме си и наше училище. Вие сте няколко души, които правите собствено училище. Да, това сме аз, Маргарита и Питер. Питер от Австрия. Питер от Австрия, Тирол. Колко души горе да обучавате на година? На сезон? На сезон зависи, 150 до 200 стигат. За колко време горе да идват хората тук? За какъв период? Да. Повечето се остават по-дълго, тъй като тук вятъра не е от най-сигурните неща, така че един минимум от 10 дена се спазва. 10 дена, 2 седмици има такива, и които седат цял сезон тук, по цял сезон. Може ли да разкажеш, да започнем от самото начало, да разкажеш всъщност какво е кайтсърфинг? Много често се бърка с уиндсърф, да разкажеш какъв е принципа и какво се прави в този спорт. Кайтсърфа е един от по-младите спортове и това е така нареченото хвърчило. Имате едно хвърчило, едни въжета опънати надолу. Това цялото нещо се контролира отдолу с една пръчка, наречена бар. И се кара с едни малки дъски. В общи линии няма нищо общо с уиндсърфа. Това е кайта и той като цяло се развива ежегодно, защото измислят всякакви нови газари, които спомагат основно за сейфтита, защото едно време сейфтита не е имало и доста хора са се пребивали така по-сериозно. Сега всичко е относно сейфтита, нови материали, олекотени материали. За съжаление всичко става и доста скъпичко. И цялата концепция е вече при кайта. Имаме няколко стила, те вече стават доста. Имаме нормален кайт с twin tip дъска, това, което ние правим по уроците. После имаш strapless, сърф дъската. Сега много нашумя wing. Това е вече доста подобно на... Това са ни малки хвърчила, триъгълни, които се държат на ръце. И отдолу се карат с фойл дъски. И после имате фристайл, което се кара с бутс, малко като уейк изглежда. И после имаме чистия фойл, който е само дъската е фойл и кайта си е такъв, какъвто си караме ние. Сутринта една девойка го караше, не знам дали я видяхте, с оранжев кайта. Каква е разликата с нормалния сърф? В смисъл, хората... Как да се го представят? Нали виждаме нормалния сърф, всички знаят. Ама кой е нормалния за тебе? Уиндсърфа? Не, нормалния сърф, в който така. Ти се качваш на вълна, да. И яздиш вълната. Това можеш да го правиш и с кайта. Същото е, само че няма нужда от гребане, просто ползваш кайта, за да се връщаш обратно на вълната. Като усещане подобно ли? Като усещане, тъй като аз не съм сърфистка, не мога да кажа дали е същото. Знам, че сърфа е доста по-физически натоварваш, докато кайта не ти трябва кой знае каква физическа подготовка. Аз винаги съм казвала, че кайт може да се научи всеки. Няма значение колко си възрастен. Ами искам да кажа, че току-що видяхме един човек, който беше един германец. Те всъщност вече са двама, ги виждаме в момента до нас. Те са на около 70 плюс години хората и караха цял ден кайт. Така че очевидно, Еленко, пропускаме обичайен въпрос, доколко е достъпен, за какви възрасти и така нататък. Да, аз съм имал ученици от 7 годишни до най-възрастният човек, който съм обучавал, е 73 годишен. От началото съм го хващала. Как можеш да сравниш условията за хавайски сърф, които знаем, че много трудно бих се практикували в България, кайтсърф
и уиндсърф. Какъв вид вълни и какъв вид вятър трябва? Тук вятъра, който ползваме най-често, се нарича Велтема. Тук влиза северо-исток. На нашия плаж той е с посока side onshore. На Керос е side off. При нас е леко като на нашето Черноморие. Как бих сравнила вълните обаче за сърф? Тъй като аз не съм сърфистка, нито съм и уиндсърфистка, пробвала съм няколко пъти, но това, което знам от мои приятели, които карат, е, че океанската вълна е много, много по-приятна, тъй като тук вълната идва единствено и само с вятър. А океанската вълна идва и без вятър. Но тук се практикува и сърф-сърф на един друг спот, който се нарича Гомати. Той е в северо-западната част на острова, планинската част. Там се кара на вълна. И там вълната става доста сериозна всъщност. Повече за кай, тъй като вълната, която сърфистите търсят, доколкото знам, е тази, която се чупи малко по-бавно. Тук се сгромолясва доста бързичко. Между другото, на нашото Черноморие зимата е перфектно за сърф. Наистина. Там има много хубави спотове за сърф. А ветровете ти казваш оншор и офшор. Предполагам, офшор идва от брега. Точно така, да. А оншор е към брега. Точно така. А на един плаж могат ли да съжителстват сърфисти и кайтисти без да се бият, ако могат? Могат. Да, това не е като при сърфистите, които се бият за вълни. На Керос е така. Много е важно да се спазват правила. Тук, примерно при нас, е само кайтсърф. Не защото сме забранили уиндсърфа, а защото тук на уиндсърфистите не им харесва, тъй като има по-голям суел. Суела се нарича вълна, която не се чупи. Тук като задуха много, имаме една вълна, която е просто като пони, без да се чупи обаче. Някой му викат чоп. Тоест, но си има различни спотове за различни, условия. Спортове. Да. Е, буквално искаме да кажем на нашите, нали, слушатели, че примерно 500 метра по-надолу са, са уиндсърфистите. Пък сигурно няколко метра по-надолу са сърфистите. Да, да, да. Всичко е разделено на коридори и там си се справят супер. Там от години е така. Просто трябва да има разделения, за да вървят нещата. Тъй като уиндсърфистите са доста по-неманеврени от кайтистите. И въпреки че има едни определени правила в водата, кой как да се разминава, аз винаги казвам на кайтистите да се дава предимство на уиндсърфистите. Винаги, без значение. Защото те са по-бавни, а ние сме тези с 22 метра линии и ние трябва да ги пазим. Не те нас толкова. 22 метра линии, само да уточним, означава, че това са въжетата, за които точно са, така. Хващаш, са които са въжетата от пръчката, наречена бар, пръчката до кайта. До хвърчилото. Да. А хвърчилото, не си представяйте някакво малко хвърчило, представляват гигантски хвърчила, които повече напомнят на парапланер. Точно. Отколкото на някакво детско точно хвърчило. Има вече различни видове, доколкото знам. Има и такива, които не се помпат, да, те приличат на парапланери доста, и хората са, ги ползват. Доста 7, от 7 до 15 квадрата, нали? Те, ние имаме, при нас имаме от 4 квадрата до 15. Има и 17 квадрата също. Това е колкото една средна, да, стая голяма всъщност. Да, да. Но е на ширина по-голяма. Да, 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 точно така. Така че това е нещо огромно, което се учиш ти да контролираш. И после се качваш на борда да караш. Точно така. А какви са спецификите при ученето на каране на кайта? За колко време можеш да се научиш, като знам, това всеки го казва, всеки инструктор го казва, строго индивидуално и много зависи. Но горе-долу, да, колко средно часове биха били необходими на един средностатистически човек да се научи да кара, какви са особеностите, какво mm-hmm трябва да знаят mm-hmm хората, ако искат да го практикуват това нещо? Първо основно правило е дали могат да плуват. Ако не можеш да плуваш, няма как да ви вземем на уроци, защото това е много основно. Също така се ползват жилетки, които по принцип ние не ползваме, защото малко пречат, но за децата ги използваме за всеки случай. Иначе колко време трябва на един човек, ако имаме вятър всеки ден, обаче не баш като този, с нормалната посока. Ако има вятър, сега имахме една група, напълно начинаещи, за 4 дена бяха на дъска. 4 дена разпределяме на ден по 3 часа, понякога беше по един. Тези хора се изправиха на дъските на 6-я час, 7-я, което е постижение. До 9-я, 10-я, ако можеш да движиш в една посока и в другата, това е супер. Това е супер. Но това е надолу по вятъра. Тоест, това е едно слизане надолу с вятъра. После трябва да се научиш как да качваш, т.е. да караш на една и съща линия. Да се връщаш там, откъдето си тръгнал. Това е момента, в който вече си заключил цялото каране.
Тоест, доколкото разбирам, е по-лесно да се научиш спрямо другите видове сърф или всъщност спрямо другите видове дъски, да го кажем да, като цяло. Да, това е така. А, включително, нали, ски, сноуборд да. И така нататък. Със сигурност от уиндсърфа е по-лесно, тъй като уиндсърфа е доста голяма хамалогия. Там в началото изглежда по-лесно, но всъщност уиндсърфа изисква доста повече физически усилия. Кайта е много нежен спорт, там не трябва сила, затова казвам, че и става за всеки. И за деца, и за възрастни, защото там не трябва сила. Ти веднъж като схванеш логиката на нещата, нещата си продължават. Да, т.е. изцяло ветрилото от ветрилото. Така, това... така, ветрилото. На български си е ветрил, що не? Т.е. изцяло ветрилото те дърпа, движи и така нататък. Да. От теб се изисква просто за да го контролираш ефикасно, отколкото да правиш нещо физическо. Ефикасно и другото много важно нещо е да е безопасно, защото кайта с тия 22 метра линии може да... Всичко е под тебе в опасност. Тоест всичките останали бич юзери под тебе не трябва да има нищо. Кайта проблема е, че е опасен спорт. И преди казвах, че става за всички, и сега казвам, че става за тези, които мислят. Защото ако не мислиш, става страшно. Да, всъщност другото, което трябва да кажем е, че това ветрило е толкова голямо, че всъщност ти можеш буквално да летиш с него, доколкото абсолютно. Напредналите кайтисти не просто карат сърфа върху водата, ами те правят огромни скокове, които достигат, доколкото аз четох рекорда е 35 метра, да. Което е една много, много, много висока сграда. Нали? Говорих си тук тези дни с различни хора, които казаха, че са скачали 15-20 метра, така че ти летиш с това нещо. Летиш. Правилно. Ти каза, че понеже вятъра е оншор, има шанс да човек да стъпне на пясъка. Да. Ако офшор, има ли шанс да отиде в открито море или в Турция? Това е другия проблем, да. Защото от среща сутринта, като беше ясно времето, видяхме остров Гьокчада. Точно. Това е другия проблем. Затова има лодка, защото няма как да се върнеш иначе. Принципно този вятър, който е в момента, виждате, това е сайдшор. На Керос, ако отидете, това е чист офшор навътре. Но този вятър на Керос примерно се използва за фойла. Тези дъски, които едни котви има отдолу, ти реално не ползваш дъската, ползваш само... Вие го видяхте вътре в станцията. И с тези дъски се качва много по-лесно. Ако се сещаш, Митко, какво е качване? Срещу вятъра да се движиме. На едно място да седим е много по-лесно, защото изисква много по-малко усилие. Може да разкажеш какво е чувството да караш кайт? Трябва да си спомня какво беше чувството първия път, като тръгнах. Което беше долу на Керос, аз там се научих. Тръгнах и не исках да спирам. Обаче, моят проблем тогава беше, че можех да карам само с единия крак напред и това е левия при мен, аз съм регулър. И едвам се върнах. Почти не успях да се върна. И тогава се върнах на въпросния боди драг с дъска, мисля, че накрая. Мен много ми харесва кайта, защото хвъртилото е много надалеч и пред тебе нямаш нищо. При уиндсърфа платното е пред теб, въпреки че много уважавам уиндсърфистите, за мен това е доста труден и техничен спорт. Няма да казвам свобода, защото това всички го казват. Веднъж като хванеш цаката е просто... Там вече можеш да играеш с скокове, можеш да играеш с траплес, сърф дъската, можеш да караш фойл, можеш да правиш каквото си поискаш. Но една свобода да се разходиш навътре, навътре всъщност се правят едни така наречени downwind. Downwindъра представлява фрирайда, това е фрирайда в кайта. Тръгваме от Алики, това го правим редовно. И слизаме надолу към Керос или на вейвспота на Керос. От тук заобикаляш целия залив и се пускаш надолу. Само надолу по вятъра. И това го правят в световен мащаб навсякъде. Километри наред. Надолу може да се пуснеш по този начин. Достъпен ли? За съжаление, финансово нещата, особено в момента, всяка година цените скачат все повече и повече нагоре. Екипировката обаче се... купува веднъж, поне за 3-4 години, 5 може да изкара. Но струва около горе-долу 10 000 лева, плюс-минус. Плюс-минус, да, зависи колко кайта. Като в началото, особено, винаги препоръчваме на начинаещи, които те първа са прокарали, да не си купуват екипировка, защото първо винаги ги съветваме да се посъветват с нас какво взима, защото има прекалено много кайтове на пазара, които са вече извън употреба. В момента, в който трябва да си купиш кайт, е момента, в който вече караш стабилно в двете посоки. И тогава може да си купиш кайт един, един кайт втора ръка може да излезе около 1000 лева, 1200 лева, зависи от размера. По-големите размери са по-скъпи, нормално, защото имам повече материал използван. Дъската струва едни 6-700, втора ръка е това. Значи спокойно можеш да се оборудваш за 2500 лева
крило, бар и дъска. И евентуално трапец, който си вързваме на кръста, за да може да контролираме крилото. Горе-долу е това. Но чисто ново, със сигурност е ни 5000 евро. Но е скъпо и освен това трябва да се има причини, че не може да се кара навсякъде. Например в България трудно, нали? Не съм точно съгласна. В България всъщност има много спотове. Там понякога има доста силни лета. Даже си мисля, че миналото лято при тях беше доста окей. Има спотове там. Там е малко по-трудно от гледна точка на това, че самия плаж е пълен с чадъри, туристи, капанчета и други неща, които са обстикъл. И там е повечето случаи вятъра е към брега, както е тука. И можеш да пометеш. На градина съм виждала не веднъж кайтове по каравани, хора по тенти. Аз там за първи път видях кайт. Но там е трудно. И при нас има проблема, при нас е, че има вълна и има мъртво течение, което ние тук нямаме. Нямаме мъртво течение тук. И това много трудно е да влезеш там. Но аз нямам много голям опит за каране в България, така че не мога да кажа със сигурност. Това е повечето от нещата, които съм чувала. Знам, че на Бургас е супер. В началото каза, че един от учениците или ученичките mm-hmm. ти е на 7 години. Mm-hmm. Какво мотивира, предполагам, родители да бутнат детето си да практикуват този спорт? Или те самите са? Има горе-долу два типажа родители. Едните са тези, които не карат, но се кефят на спорта. И другите, които са вече каращи и много искат да си заребят децата. Проблемите са няколко. Ако детето не е мотивирано само, няма как да стане мотивацията от родителя. Това не работи. Това сме го играли много пъти, не работи. Аз тъй като последните 3 години се занимавам основно с деца между 7 и 16 годишна възраст. Основно. Едно време регулациите бяха 45 кг 12 годишни. Сега обучаваме 7 годишни 21 кг. Децата са доста подценявани в този спорт. Те са просто много лекички и на тях им е малко по-трудно и ръцете са им по-къси и не могат да стигнат бара, с който управляваме кайта. Но тези неща вече се напасват и ние доста се профилирахме в това да обучаваме деца, защото те са много интуитивни, там не се говори много, там се показва повече и веднъж като им стане забавно, процесът изобщо не е този, който се минава с възрастните. Там сменяш упражнения, защото ти не можеш да ги мъчиш на едно нещо. Те ако се забавляват, става. Какво ги мотивира? Те се кефят много, но и те мразят много да ходят, примерно, надолу. Това ги убива. Много ги мързи да ходят. Но това са такива някакви, пускаме шаги, колко крачки още, тук ли, там ли. Но повечето се мотивират и са супер. Децата не трябва да се подценяват. Те от много малки могат да започнат, стига да могат да се концентрират. Ако не могат да се концентрират в крилото, не става. Ако се въртят наляво и надясно, не става. И родителите не трябва да са наоколо. Аз като казвам на родителите да идват да ги гледат, те се крият зад юните, защото те се разконцентрират на момента. Да, това с ходенето е, може би, най-големият минус, както... Може би вече стана ясно на слушателите. Това е един от малкото разговори, които правим след, когато вече сме спортували. И е интересно, защото се качваш прямо в началото на плажа и изведнъж се оказваш 700 метра по-надолу да. За няколко минути. Да. И понеже вятъра духа на тази посока, не можеш да се върнеш с кайта, ми трябва да... Трябва да ходиш по плажа. Идва момент, в който си седиш на едно място. Това е момента, в който си говорихме, че ето тук вече си стигнал и вече може и екипировка да си купиш, ако искаш. Аз искам да те питам за технологиите в кайта. Mm-hmm. Ти кажа, че се променят дъски и всякакви неща. Тук преди старта всички гледаха вятъра как ще е. Вчера гонихме една буря, тя ни гонеше. Така. После всички гледаха колко възела ще е. Кой е сайта, който препоръчваш за прогноза за вашия спорт? Ох, тук големи дискусии биха се водили. Някои хора предпочитат Windfinder. Windy също е супер. Ние работиме с Wind Guru най-често. VG модела, защото те имат най-различни модели. Но ние си гледаме Wind Guru-то, което доста често не познава. Това е малко като зимата Snow Forecast да гледаш. В Австрия пък ползват друга прогноза, която се казва Bergfest. В Швейцария ползват Metal Blue. Но ние ползваме Wind Guru-то. И горе-долу го четеме. Плюс-минус часове там не отговарят точно и нотовете, възлите не отговарят също винаги, но горе-долу може да го разчитаме. Ти видях, че караш с... едва ли не механичен часовник, такъв със стрелки. Да, да. Има ли някакви технологии, чисто като смарт часовници, които да следят колко, не знам, километра си? О, имат всякакви газари вече, да. Каква им е целта, препоръчваш ли?
Аз съм малко old school. И тия неща много-много не ги гледам. Но, примерно, имат едни устройства, които си слагат на дъските, за да им мерят скоковете. Така знаят този рекорд. Как се казваше това? Лухо ли беше нещо подобно? И те си имат една световна класация. Ние имаме един господин, Петко Пейчинов. Той е един от топ скачачите, между другото. И смарт-часовници гледам, че имат, защото там има и GPS система, която им измерва колко километра, горе-долу като при ските, колко километра са направили, с каква скорост са се движили, работи това във водата, също, доколкото знам. Но не съм много запозната, защото никога не съм ползвала. А в самите дъски и квърчила, как се движи прогреса? По-леки материали, по-малки ли стават, по-големи ли стават, формата ли се променя? Как вече не са толкова драстични промените, те са локнали са буквално вече не повече от 3-4 форми за кайта. Сега се напъва да измислят, всяка фирма се бори да измисли най-лекия материал, който да може да лети на всяко време. Това се борят. И, примерно, фирмата, която ние използваме, те тази година излязох с някакъв супер нов материал, който е най-лекия. Ще видим колко издържлив, защото това е другото нещо. Лекотата да не е за сметка на издържливостта. Пък ние ги използваме за училище, т.е. ти видя днеска, като крашнеш кайта във водата, е бам. И ще видим колко ще издържат. При баровете, контролната система, която използваме, тия пръчки, дето ви казах в началото, там много-много не се променят нещата, защото сейфтито е измислено, ти го видя, изключително елементарно е, штрак-штрак с една ръка даже може да го направиш. При дъските едно време беше много модерно да се кара с малки дъски, много малки дъски, това се промени. Сега вече караме с малко по-големи и по-широки дъски, защото ширината на дъската има голямо значение при кайта. Не е толкова и височината понякога, колкото и ширината. И вече самата форма на дъската. Едните са позитивни, другите са малко по-банана в шейп, другите са малко по-прави. Виждате ли разлика в тези новите по-леки материали? Тази година ги пробвахме. Разкош. Наистина има разлика. Сега, за неопрей няма смисъл да влизаме в детали, защото това си е някакъв индивидуален избор. Колко дни в годината може да се кара тук и като цяло? Ако един човек се интересува това от България, нали, с някакви малки трипове? Всяка година е различна, малко е като при зимите. Тук имам една теория за... Има един цикъл на 4 години, хубава зима и хубаво лято. Той се удължи, вече стана на 5, защото имаме 2 зими подред лоши. Това лято, според мен, ще е средно. Няма да от най-добрите, няма и да от най-лошите. Въпреки, че сега юни да духа толкова много, просто в случая заради бурята вятъра отихна, не сме имали отдавна такъв юни. Силен юни е. Иначе колко време, по-сигурните месеци тук са юли, август и септември, но юни е разкошно, защото първо не е толкова топло, второ няма почти никакви хора, както сами виждате, и е много приятно, имаш достатъчно пространство във водата. Да кажем, от един месец 20 дена духа, горе-долу. А има ли кайт през зимата, примерно януари, няколко има добър неопрен да... Практика. Може, пробвали сме го, декември сме карали до най-късно, но тогава трябва бая дебели неопрени, даже може би тия, дето ползвате вие за гмуркане, защото е много студено и там проблема е главата. Там се ползват едни бонета, защото ако си топнеш главата и се ползват и бутуши също. Но това за мен лично не е. И тогава по-скоро отивам в планината. Това не е моето. Но германците, датчаните, на тях не им пречи това изобщо. Те обичат да идват и октомври. Въпреки че октомври миналата година беше разкошно и топло. По-топло от сега. Благодаря ти много за разговора, за инструкциите. Един от най-най-най-най добрите педагози, бих казал. Благодаря много. Тази част на подкаста, вашите продуценти отиваха до Селцето, което е до плажа, където се срещнахме с огромното българско общество в местния пъб, където буквално всеки почти говореше български. Намираме се на кръчма Даная, където се събира доста голямата българска общност, която от години идва в Лимнос за кара кайт и много хора всъщност прекарват цели сезони. Един от тези хора се казва Стефан. И сега Стефан ще разкаже за цялостния експириенс на остров Лимнос. Какво го е докарало тук и защо идва вече пета година? Привет, привет! Ами...
както вече обсъдихме, бих казал, че най-вече от кайта ме връща тук. И две неща са около това. Едно, че като карам кайт в общи линии съм на 100% в карането, няма никакви други истории като работа, задължения. И второто нещо бих казал е, че със сигурност, за да караш кайт, трябва да си на някакво много яко място. И тук на Лимнос е такова място, което е малко, то е малко по-фермерски остров, по-селски, не толкова туристически. И така са се събрали много ентусиасти, които живеят около кайта. Доколкото разбираме, наистина има много, много българи, които идват и живеят по цяло лято. Какво ги кара наистина да идват тук? Какво ви кара да се връщате вместо да карате примерно кайт в Созопол или горе на Дуранкулак? Защо идвате и прекарвате цяло лято по караваните или... Ми, вятъра. Със сигурност, според мен, нали, нещо, което е докарало тук много хора, е вятъра, тъй като в България няма места с толкова хубав вятър. Примерно, Дуранкулак, да, има вятър, но доколкото знам е по-слаб, докато тук, особено август и септември, е така наречения Меотеми вятър, който идва от северо-исток, от Босфора и от Черно море. И това със сигурност, нали, дава много редовен вятър и ако ти искаш да практикуваш някои от тия спортове, тук е мястото, бих казал. А също така и се е заформила с времето тази общност от хора, които практикуват, да кажем, тези екстремни спортове и голяма част от тези хора лятото са тук. Зимата са някъде заедно и примерно карат нещо друго. Ски, сноуборд. Ние, например, едно време допреди миналата година ходихме зимата в Австрия. В Австрия бяхме с хора, с които сме тук на Лимнос. Една групичка от 10 човека. Зимата сме в Австрия в Цилертау, лятото сме тук на Лимнос. Сега тоя последната зима бяхме в Банско и в Банско в общи линии е Лимнос. И имаш, нали, номадстваш, местиш се от място на място, но все пак имаш общността, която се запазва с тебе. Тук някаква от основните им принципи е сега-сега принципа, което е ала я ваш, я ваш. Нали? Така, полека-лека, островитянски живот. Също ние, като идваме, работим. В смисъл, бачкаме си, аз съм програмист и това, че има хубаво покритие на повечето места, ни спасява, така че да можем да си работим спокойно. Основател съм на така наречената методология Weather Driven Development. Има прогноза на работя, няма прогноза работя. В общи линии това са... Моите колеги така знаят, че мога да им кажа, абе, пичове... Не сме, но можеше да се сложи един слагбот, който казва, директно да казва, Стефан, утре няма да работя до 12 часа, има 30 възела. Жестоко, мерси. Супер, супер, яка гледна точка. След няколко минути Димитър се взема със своя урок и после се потапя под водата. Добре. Може да вземеш една помпа. Аз ще взема кайта и бара. А, така. Ей, там ще отидеме да си направим сетъпа. Сега ще започнем с кайта. Какво представлява той? Кайта представлява един челен ръб, който ние сега ще напомпаме. И имаме три ребра, специално на този модел. Те се наричат стратове. Колко метра е дълъг? 27, 7 квадрата. Mm-hmm. Тъй като ще правим стиринг в началото, не ни трябва повече. И вече колкото повече напредваш, толкова по-сила, по-голям кайт ще ни трябва. Така. А защо се помпа? Еми така работи. Има и такива кайтове, които не се помпат. Те се наричат плъл кайтове. Те са като парашути, uh-huh. Малко на параплана прилича, но ние такива не ползваме. Добре, ми те сега ще го покажа аз. Когато има достатъчно вятър, кайта си седи много лесно във въздуха. По този начин го носиме по плажа. Uh-huh. Когато няма вятър, не успява, но сега сме супер. Първото нещо, като те дръпне кайта, това е единственото нелогично нещо при кайта. Не трябва да дърпаш и ти, трябва да пуснеш бара. Общи линии пусни бара е най-често срещната реплика за всички инструктори. Първото нещо е пускаш бара. Сега ще чуете една доста интересна част от епизода,
където микрофоните ни са натъпкани в водонепромокаеми трубички и са сложени под неопрените ни, което се оказа абсолютно единствения начин, по който може да записваме. Защото реално непрекъснато сме във водата, падаме във водата, гмуркаме се във водата, хвърчилото ни слага във водата. Добре, ви, кой сега влизам от тук? Началото е дълбоко, колко става пикти. Ама водата се е студена. Студена е, да. Не е като на нашето море, със сигурност. Къде да задържаш толкова дълго време командата, защото станат много агресивни. Добре. Вие слушахте Матьор, подкаст, който е продукция на Говори Интернет и Етел. Това беше 17-ти епизод. Не забравяйте да посетите сайта Матьор.бг, който се пише с източка за допълнителни снимки, видеа и допълнителна информация за всеки един от спортовете. Или да предложите свой нов спорт. Продуцент на броя сме ние, Димитър и Еленко. Гост е Божана Чалъкова от Фламинго Кайт, мастеринг от Атном Велев, музиката ни от изпълнителя Кит Пени, Астромаус, Карим и Бигсби. Ако този подкаст ви харесва, ще се радваме, ако го препоръчате на приятел. Може да оставите ревю в iTunes или Spotify, това ще помогне повече хора да го намерят. Също така може да ми пишете с идеи и предложения за вашата първа стъпка на info@govoriinternet.com.